Вече 30 години ние от DEVIN свързваме хората и природата за един по-здравословен живот. Днес и в бъдеще. И с мисъл за бъдещето отправяме поглед към децата, за да стартираме първия мащабен проект в България по въвеждане на програма Еко училища, като част от екологичното образование по успешен световен модел. Една мисия на българското движение Син Флаг с подкрепата на Министерството на образованието и науката и Министерството на околната среда и водите, която учи бъдещите поколения да бъдат отговорни към природата. Българските училища ще следват план за действие в 7 стъпки, за да станат сертифицирани екоучилища. Ще насърчим учители, ученици и родители да работят заедно за опазване на природата с отговорност към бъдещето, като отличим училищата с зелен флаг за техните усилия и отдаденост. Така ще учим и вдъхновяваме най-младите днес, за да я има планетата и утре. Ще работим за възпитанието на устойчиво мислещи и екологично съзнателни хора. Те на свой ред ще предадат на следващото поколение навиците и уменията, необходими за най-добрия избор в интерес на обществото, околната среда и планетата Земя. Влез в зеления кръг на DEVIN и екоучилища. Бъдещето е в наши ръце.